Малинко, имаме малко свободно време. Дай да те проверя набързо. Кои имена от екипа помниш? Значи, Боже, Дани Ваклинов дава бялата лястовец. Боби Василев златия скунс, а Влади Йорданов е онова момче, дето обича да тича по северната тъня. Обича да тича по северната тъня. Влади, Дим... Отказвам се. Отказвам се, че накрая мен ще почнеш да ме объркваш и тогава вече става страшно. Продуцента, значи, не знам какво ще ни направи.